Питат ни колко е часът. Първо ще погледнем по-късната стрелка, тази на часовете, и ще видим какво показва. Показва 7, значи току-що е преминала 7-я час. Часът е 7. После поглеждаме стрелката на минутите, която е по-дълга. Тя показва право нагоре към 12. Когато се отнася за минутите, това значи 0 минути след изминалия час. Всяко следващо число е по 5 минути. Значи сега е точно 7 часът. Нека отбележим отговора си и видим още няколко примера. Къде е стрелката на часовете? Може да си кажеш, че изглежда по-близо до 8, отколкото до 7. Но е важно да разберем, че макар че е минала 7, още не е достигнала съвсем до 8. Още сме на 7-я час. Часът е 7. Виж как стрелките се движат по посока на часовниковата стрелка. Минали сме 7, но не сме достигнали 8. Значи часът е 7. Сега искам да помислим за минутите. Спомни си, започнахме от горната точка на часовника, защото това са 0 минути след часа. Сега ще преборим по 5 минути, докато стигнем стрелката на минутите. Значи 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Изминали са 45 минути след кръглия час. Значи е 7:45. Нека разгледаме още примери. Къде е стрелката на часовете? Ами между 1 и 2, но е важно да знаем, че върви по посока на часовниковата стрелка. Минала е 1 и ще достигне 2. Значи все още е 1 часът. Часът е 1. А минутите? Просто трябва да започнем да броим от 0 по 5 минути. Ето така. 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Сега е 1 часът и 45 минути. И още един пример. Стрелката на часовете пак е между 1 и 2. Минало е 1 часа, но още не е 2. А колко са минутите? Започваме от 12. Това са 0 минути от часа. 0, 5, 10, 15. Значи е 1:15. Нека вземем един последен пример. Тук стрелката на часовете е точно на 2. А стрелката на минутите е точно на 12. Това означава, че е 2 часа и 0 минути.